Здравейте, аз съм Станислав Михайлов, тук с мен не знам, Свилен Николов или както там го наричате. Той няма профил в YouTube. Ние ще играем на сърф. След това може на зомби сървъри. Аз съм терорист. Той ни дава да си двойка. Човек, тук има един с някакъв скин. Човек, ама тъй имаме някакъв... Ти е трол. Ама ти е трол. И пише на сърфа CS. Човек, я. Добре, айди. Сега ще се върнем, като почнем да играем зомби сървър.